Здравейте отново и добре дошли в новото видео. В днешното видео ще бъде епизод 5 от поредицата, в която рисувам по библейска история. Продължете да гледате, ако ви е интересно този път, коя история ще нарисувам. А ако са ви интересни видеята ми, които качвам, ще се радвам да се абонирате за канала, като натиснете камбанката, за да получавате всички известия, когато кача ново видео. Също ще се радвам да коментирате отдолу вашите предложения и желания за ново видео. И нека да преминаваме към рисуването на историята. Днешната история ще бъде за подготовката за потопа. И Бог каза на Ной: краят на всяка твар се предвижда от мене, защото земята се напълни с насилие чрез тях. Затова, ето, ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферово дърво, да направиш стая в ковчега и да го измажеш отвътре и отвън с смола. Направи го така: дължината на ковчега да бъде 300 лакти, широчината му 50 лакти, а височината му 30 лакти. Направи на ковчега прозорец, като изкараш ковчега без един лакът до върха, а вратата на ковчега постави отстрани. Направи го с долен, среден и горен етаж. И ето, аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя под небето всяка твар, която има в себе си жизнено дихание. Всичко, което се намира на земята, ще измре. Но с тебе ще поставя завета си. И ще влезеш в ковчега ти, синовете ти, жена ти, снахите ти с теб. И от всичко, от всякакъв вид твар, която живее, да вкараш в ковчега по 2 от всеки вид, за да запазиш живота им със себе си, мъжко и женско да бъдат. От птиците според вида им, от добитъка според вида му и от всички земни животни според вида им, по 2 от всички да влязат при тебе, за да му пазиш живота. А ти си вземи от всяка храна, която се яде, и я събери при себе си, за да послужи за храна на теб и на тях. И Ной извърши всичко, според както му заповяда Бог, така направи.